Сега Вало се приготвя да стреля. Вало. Сега да видим. Аре бе, публиката! Ей, то какво спасение, дами и господа! Ей, Литка ти попряска. Сега Цолов също вратаря. Да видим. Засилва се! И какво спасение! Публиката е на крака. Сега трети удар ще бие Вало. Да видим какво ще се случи. Вало засилва се. 1 метър, 2 метра засилка, 3 метра засилка. Да видим сега. И отново спасение. Топката тупка пред вратаря, обаче той не се колеба да вхване и така я спасява. Сега да видим. Вало малко се лигави. Да видим дали това ще попречи на удара му. Не! Да, всъщност да, попречи. Сега отново Валентин Цолов с последния си фал. Да видим дали този път ще успее да вкара или ще се стигне до продължение. Зависи ако Александър не вкара. Да видим сега отново 5 метрова засилка. 3 метра. Удар! И отново спасение на вратаря! Сега следва кратка пауза и това въобще не е маневър. Сега вратаря, да видим дали ще бъде толкова добър срещу другия вратар. Стоп. Чакай да се... Да, бе, само. Не бе, няма, аз така се бъркам. Сега да видим. Удар по земя. Марби. Публиката го освирква. Сега вратаря. Също новобранеца. Трети удар за Александър. Да видим. Засилка! Не, това няма го. Лош. Никой не е известен с бот. Четвърти удар. Не, няма го. Ма не мога да я дигам вътре. Не бие толкова силно. Слаб ми е кръв. И без това ме боли. Какво? Нищо. Ма кажи да